Група от 150 българи, сред които и журналисти от официални български медии, посети Република Северна Македония, за да поднесе венци и цветя на гроба на българския революционер Гоце Делчев в Скопие по повод неговата 151 годишнина. За да избегнат инциденти, македонците прибягнаха до хитра трик. Спряха българите на контролно-пропускателния пункт ДВ Баир, като се оправдаха, че компютърната система в пункта не работи. Допълнително има съмнение, че няколко от българите на кпп са били бити от македонски граничари. Началните да дойде. Може ли ми ми? Пяло... мирно да ще говорите в сите на МВР в Македония? Ние сме български граждани и европейски Кажете. такива. Ако искате да се случат но по нормален начин нещата, ще се отнасяте с уважение към българските граждани. Немате така както ние от... се отнасяме с уважение към вас. Има потреба от викане, защото не разбирате от българска дума. Нали, искате мога да говоря веки, на английски. Това бутане и е, пускане от страна вашите служители е ненормална Поварим. работа. Граничарите са спирали българите, за да може преди това в Скопие на гроба на Гоце Делчев цветя да поднесат от шестието на антибългарски настроените ВМРО ДПМНЕ и така двете големи групи да не се срещнат. Още сутринта най-висши политици от Република Северна Македония, начало с министър председателя Димитър Ковачевски, бяха на гроба на Делчев, но журналисти не бяха допуснати, освен няколко телевизионни оператори. Така с стари полицейски номера Република Северна Македония опоручи честването памета на Гоце за сметка на българите, които в студа и снега чакаха 4 часа на границата. Нито един българин опитва се да влезе в Република Северна Македония, за да поднесе венци и цветя на гроба на Гоце Делчев. По повод неговата годишнина не е бил допуснат да влезе в страната, а трима са били арестувани. Това каза председателя на фундация Македония Виктор Стоянов за телевизия СКАТ. Нито един българин от тези, които бяхме тръгнали в група над 100 души, не беше допуснат от държавата Северна Македония да влезе на нейна територия, като на повечето от тях бяха издадени документи, че се заплаха за националната сигурност и бяха върнати обратно в България. Това е враждебно отношение от страна Северна Македония и не само, че не е добросъседско, то е отношение тип война. А тези хора, на които бе забранен достъп, са обикновени български граждани, които са адвокати, те са IT специалисти и прочее, прочее. А в същото време има трима български граждани от нашата група, а, които са арестувани и пребити по време на ареста. Това, което а, знаем за момента, е, че още не сте освободени и нямат издадена заповед за арест. В македонските медии се твърдеше през целия ден, че няма проблеми с влизането на българите на КПП, ДВ, БАИР, но реалността е друга, според Стоянов. Незаконно спряха всички българи и в нарушение на всички договорки, които имаха двете държави от последните дни. В понеделник... Имаше среща, знаете, между вътрешния министр на България на Севера Македония. Имаше договорка а, да няма проблеми. Гонци заедно да се поклонят на гроба на Гоце. Това не се случи. Северна Македония наруши всички а, двустранни спогодби за преминаване на границата. Виктор Стоянов ще участва на живо в предаването на телевизия Скат политиката на прицел в неделя от 10.30 часа. Год Седелчев е един от най-значимите български революционери, водач и идеолог на българските Македоно-Одрински комитети, национален герой в България и Република Северна Македония. Роден през 1872 г. в Кукуш, учил военно дело във Военната академия в София, създател на революционни чети за освобождаването на Македония от турско робство. Винаги се е самоопределял като българин, макар в момента македонската пропаганда да отрича това. Дори сегашният президент на Република Северна Македония Стево Пендаровски в едно свое интервю от 2019 година признава, че е безспорен факт, че Гоце Делчев се е самоопределял като българин. След 9 септември 1944 година, по решение на Комунистическата партия на Република България, следните останки на Гоце са дарени на Скопие и в момента се намират в църквата Свети Спас в града. На 4 февруари, негови рожден ден, всяка година се подновява спора между София и Скопие, кому принадлежи Гоце Делчев. Като македонците утвърждават факта, че той се е борил за независима македонска държава, без да има никакви исторически факти или негови изказвания или писма, че е правил това. Самия Гоце Делчев сякаше очаква в бъдеще да има разцепление сред българите, затова пише в едно писмо до Никола Малешевски. Отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително, жалко е, но що може да правиме, когато си сме българи и всички страдаме от една обща болест? Ако тая болест не съществуваше в нашите прадеди, от които и е наследството и в нас нямаше да попаднат под грозния скиптър на турските султани. Лидерът на партия ГЕР Бойко Борисов поиска ставката на кмета на Пловдив Здравко Димитров и на заместник кмета на построителството Пламен Райчев. Според Борисов Димитров не може да се справя с проблемите на града и се отнесел от несериозно с казуса стадион на футболен клуб Ботев. Обичам го, уважавам го, но не се справи и ни създаде проблем. Този проблем се надявам с общинските съветници от другите партии, още в Четвъртък на сесията срещнах се и с фен клуба на Ботев и с фен клуба на Локоплауди. За радост те все още имат доверие в нас. Почтеното в случая и ангажимент, ангажимента към партията би било да си подадат оста. Няколко часа по-късно Здравко Димитров отговори на Борисов в социалните мрежи, като отказа да подаде оставка и обяви, че проблемите на град Пловдив трябва да се обсъждат на дебат с гражданите, а не на партийни сбирки. Сигурно е, че ГЕРБ ще издигне друг кандидат за кмет на Пловдив на предстоящите местни избори тази есен. 36% от запитаните по света искат да емигрират. Както се очаква, най-вече младите хора в затруднена економическа ситуация са сред потенциалните мигранти. Мнозинства склонни към миграция личат в Субсахарска Африка и Латинска Америка. Това са резултатите от проучване на общественото мнение, проведено от Световната асоциация Gallup International в 57 държави покриващо около 2 трети от глобалното население и около 90% от страните, които са свободни да проведат и публикуват резултати от проучванията на общественото мнение. 36% от запитаните отговарят друга страна на въпрос ако разполагате с необходимите документи, бихте ли искали да живеете в друга страна или бихте предпочели да останете в страната, в която сте. 59% отговарят, че биха предпочели да останат където са, а останалите не могат да преценят. Младите хора до 34 години, респонденти са значително по-склонни да напуснат страната, в която живеят. Почти всеки втори 44% млад човек, участвал в изследването, казва, че ако има възможност, би искал да живее в друга държава. При младите желанието за напускане е с 8 пункта по-голямо от средното и с 21 пункта повече от това при най-възрастните респонденти, над 55 години, от които пък само 23% казват, че биха искали да живеят другаде точно една четвърт от участвалите в изследването българи заявяват, че ако разполагат с всички необходими документи, биха заминали да живеят в друга държава. Мнозинство от 2 трети, 67% отговарят, че биха останали да живеят тук. Малцина, 8% са тези, които не могат да преценят. Ако стачката в български пощи стане ефективна, е възможно да има забавяне на изплащането на пенсиите за следващите месеци, казаха от синдикатите. Около 8000 служители на български пощи са се подписали за започване на ефективна стачка. Те настояват за увеличаване на своите заплати с 25% и за увеличаване на сумата за ваучери за храна с 40 лева. В момента служебното правителство и синдикатите преговарят по тези условия но стъчкуващите символично са решили, ако не бъдат удовлетворени, ще се стигне до затварне на почтенски клонове. Доста пенсионери в България получават своите пенсии там. Има шанс да ги получат с забавяне. Цената на храните само за година се е увеличила с 28%, а почтенските служители са недоволни, че получават ниски заплати от правителството. Служебното правителство им предлага увеличение с 15%, но според стъчкуващите символично то не е достатъчно. В рамките на изминалия ден полицията хвана 27 водачи, качили с двоа на след употреба на алкохол. Десет от тях се шофирали след употреба на алкохол от 0,5 до 1,2 промила. 17 са с над 1,2 на хиляда. А един от шофьорите спрян за проверка е отказал да бъде тестан. Това съобщиха от пресцентъра на МВР. Под въздействие наркотични вещества или техния налози са сечени до шофират 21 души, а един е отказал да бъде тестен. През вчерашния ден са проверени 8849 моторни превозни средства и 11420 водачи и пътници. Съставени са 2576 фиша и 548 акта за установени административни нарушения. Жълт код за опасно време е обявен в почти цялата страна за днес. Изключение правят само областите Ямбол и Бургас. В областите Плевен, Руси, Силистра, Добрич, Варна, Стара Загора, Хаско, Кърджали, Смолян, Кюстендил, Перник и София град, жълтия код е засилен северо-западен вятър. В останалите области на страната кодът е жълт заради силен вятър, който в комбинация с значителни валежи от сняг ще създаде условия за виелици и навявания колко са издадените разрешителни за стореж и броят на новите сгради в България. Тези данни представи Националния статистически институт. През четвъртото три за 2022 местните администрации се издали разрешителни за строеж на 1911 жилищни сгради с 10203 жилища в тях, съобщават от НСИ. Спрямо предходното три издадените разрешителни за строеж на жилищни сгради намаляват с 11,5%. Брод на жилищата в тях с 30,6%, както и общата им застроена площа с 31,6%. Издадени са разрешителни за строеж на 28,6%. Повече административни сгради са 68,9%. Издадените разрешителни за строеж на други сгради намаляват с 2,5%, както и разгънатата им застроена площ с 26%. Става ясно от информацията на НСИ. Строителството на най-голям брой нови сгради е започнал в областите Бургас, Пловдив, 3 административни и 62 други сгради София, 160 жилищни и 3 административни и 19 други сгради във Варна, 146 жилищни и 21 други сгради в София, 98 жилищни и 25 други сгради. Кадри в сферата на туризма са били най-търсените в област Дварна през 2022 година, сочат данните на регионалната служба по заедостта. За 12-те месеца в бюрата по труда във Варнеско са били обявени около 11 200 работни места. Най-много от тях, над 3800, са били за кадри в сферите на хотелиерството и ресторантьорството. На втора позиция е друг сектор, който също е свързан с туристическата индустрия. Обявените позиции за служители в търговските обекти са били над 1600, като голяма част от местата са били откривани за активният корортен сезон. Устойчивото търсене в тези два сектора показва сериозен недостиг на кадри, но също времено подчертава и два други сериозни проблема. Дейностите в тях се явяват непривлекателни, особено за мнозинството млади и образовани хора, заради сезонният характер и ниското заплащане. Голям брой работни места, по над 1000, са били обявени още в сферите на образованието и в преработващата промишленост. През годината на работа в региона са поступили около 8700 души, като близо 40 на 100 от тях са били без квалификация, а други 37% са били с специалност. Министерство на образованието и науката ще проследи реализацията на повече от 70 000 български вишисти. Целта на проекта е да изследва реализацията на завършилите студенти в България през две конкретни академични години 2020, 2021 и 2016 и 2017 година. Ще се направи и сравнение с завършилите студенти в 16 други държави. Изследването обхваща значителен обем от въпроси, свързани с удовлетворението на младите хора от тяхното обучение, допълнителните курсове и квалификации, които са минали. Чрез проекта ще могат да се сравняват различни системи на висше образование в Европа, както и ще се идентифицират начините по които те могат да станат по-добри в подготовката на младите хора на пазара на труда. Информацията ще подпомогне отговорните институции, които формират политиките в сферата на висшето образование. Резултатите от изследването ще бъдат публикувани в анонимен формат, а данните ще бъдат интегрирани в международната база. Социологическо проучване на агенция Тренд показва, че има недоверие към здравната система на страната, коментира Евгения Александрова от Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания. Тя отбеляза, че 72% от анкетираните смятат, че в Турция ще получат по-добро лечение, отколкото в България. Израел и Германия са следващите страни в които според запитаните окологичните заболявания се лекуват по-успешно. Социологът Евелина Славкова определи данните от проучването като тревожни, защото те показват, че 74% от българите не са провеждали профилактични прегледи, а 63% никога не са търсили информация за рака незадоволителната здравна култура на българите, когато говорим за толкова сериозни заболявания като онкологичните. Тук значение няма дори образованието и населеното място. Българинът не ходи на профилактични изследвания, а превенцията е основата и ключа, когато говорим за онкологични заболявания. Евгения Александрова от Асоциацията на пациентите с онкологични заболявания подчерта, че у нас липса финансова обезпеченост за превенция скрининг и лечение на различни видове рак. Едно от нещата, които не струват пари и много силно липсват е вниманието към пациента като човешко същество. Смятам, че това може да се промени без никаква инвестиция. По отношение на преки мерки, трябва със силно в час по-скоро да започат програми за организирана профилактика и скрининг при заболяванията, при които е възможно. Коментира още Александрова.